Здравейте! В това видео ще акцентираме върху някои предварителни опции, които трябва да подготвим както като администратори, така и като потребители на виртуалната стая в eLearn Pro. Това, което е важно да се спомене, са опциите на Java, така че да може да шернем екран пред клиентите, пред потребителите на виртуалната стая. Отиваме в контролен панел, кликваме върху плагина Java. Политиките на Java през последните години са доста рестриктивни, така че е необходимо да изготвим, да подсигурим връзката с виртуалната стая предварително. Както виждате, тук сме вкарали тази връзка. В бутона въведете изключения. Сме записали връзката, така че да може тя да бъде възприята като един сигурен източник на информация от Java плагина и да бъде възпроизведен. Така, след като това сме свършили, нека да влезем в конкретна виртуална стая. Ще използваме вече създадена виртуална стая. Много е важно да кажем, че тази функция трябва да бъде изпълнена за корпорациите, за големите организации от системните администратори, които да включват връзката. Ето тук е връзката за провеждането на виртуалната стая в настройките на машините, чрез които ще се достъпва тя. Така че това администратори трябва да направят. Ако вие работите на собствения си лаптоп или десктоп, трябва да го направите вие. Така, шерването на екрана се случва чрез Share My Desktop бутона. Натискаме. Можете да изберете област или да споделите целия екран. Натискаме на цял екран. В мига, който направим това, Java плагина иска да се инсталира. Приемаме неговите функции. Виждате, имаме точно локация на аплета. Споделяме екрана. Появява се бутонче, което дава информацията, че в момента нашия екран е споделен. Както виждате, всички функции, които показваме, имаме малко превю на това, което ще видят колегите ни, които са участници на виртуалната стая. Натискаме бутона на приключване. Приключихме споделянето на екрана, изчезна и плагина. Излизаме. Как да настроим своите микрофон и камера, така че да бъдат готови за възпроизводство в виртуална стая. Нека отново да влезем в виртуална стая. Съставяме виртуалната стая. Така. Тук може да възпроизведем тестови звук. Ако чуваме звука, нашия микрофон е добре настроен. Ако не, влизаме чрез смяна на микрофон в това прозорче, което ни дава възможност да изберем съответния вход на микрофона. Виждате, можем да увеличим или да намалим неговия обем, да редуцираме ехото. Въвеждаме по подразбиране хардуерна акселерация. Приемаме данните от Virtual eLearn BG на нашия десктоп. Може да увеличим тук обема от информация, микрофон и сетваме видеокамерата. Ако имате повече видеоизточници, трябва да изберете този, който е активен в момента. Готови сме, присъединяваме се към разговора и можем вече активно да участваме както с видео, така и с аудио в виртуалната конференция. Ако желаете да спрете излъчването на аудио, спирате. Ако желаете да включите,
отново се присъединявате към разговора. Това е включването на видеокамерата. Както виждате, имате избор от максимално качество към добро качество. Нека това да бъде с максимално качество. Така ще подобрим и връзката с нашите колеги в виртуалната стая. Като това, което трябва да споделим във всеки случай, е, че се нуждаем от добра свързаност. В момента потреблението е в рамките на около 2 мегабита в секунда. Всеки член на стаята ще коства около 2 мегабита в секунда на общия трафик, така че трябва да го имаме предвид по отношение на качеството на комуникацията и на разговора. Така, имаме възможност да навигираме върху всеки потребител. Ако ние сме администратори на стаята, можем да спрем, можем да направим потребителя презентатор или да го изключим от срещата. Най-накрая спираме виртуалната стая като администратори. Всички потребители ще бъдат изключени. Добре, това беше начинът, по който да бъдем подготвени, за да се включим в една виртуална стая. Във всеки случай трябва да бъдем внимателни и да направим необходимите настройки на браузъра, така че да позволява достъп до микрофон и до видеокамера.